И така, какво става, хора, съм Христо БГ, добре дошли в първи епизод от много време насам. Днескашния епизод ще видим какви промени има в играта, в картите, нови карти и така. Преди това искам да отворя няколко пакета, имам 8000 така джемове. Искам да отворя този пакет, не по-скоро ето този, защото тук има по-голям шанс за пари. И така, нека отворяме първия пакет. 3 милиона 750 хиляди. Добре, 80 рейтнат и някакви там дяма просто дават. Втори пакет. Така. 800 хиляди. 81 става. Трети пакет. 60, тук трябва да е голямо. Тук нещо маскамнаха. Четвърти пакет. Пак 60. Айде, нещо голямо е, брат. Предпоследен пакет. 1 милион. Добре, окей. Симика с малко променя нещата. Последен пакет. 800. Окей. Добре, поне имам няколко промени. Няколко добри играчи, които мога да сложа в състава. Нека да направя промените. И през това време искам да ви кажа, че отново ще играя срещу вас. Така че, който иска да играем в FIFA, в FC24 Mobile, нека пише в коментарите да започнем пак да правим матча срещу вас. Ще направим един матч да усетим положението, как съм слаб ли съм, добър ли съм. И между другото ще направя лига. Лигата ще се казва, че не има Христо не бе Христо БГ. Така, трябва да изберем лого. Айде това. Избираме другото няма значение за сега. И така, който иска да влезе в лигата, ще е добре дошъл. Ще играем постоянно турнаменти, за да изпълняваме квестове. Така би трябвало да има квестове спрямо предните години. А тук съм изпълнил някакви мисии, така че мисля, че ще мога да направим още един пакет. Така видим. Още един, окей. Да, май още два ще можем. Така, нека отворим седмия. Мисля, че са пада 3 милиона. Добре. Така, по 3-4 милиона ми да. Добре. Така. Исках да пусна на играчите, които не ползвам, но мога да взема това момче. И ще му направя за 3 милиона 880 хиляди. Пърджвам. Така, взимаме Бербатов. И го заменяме с Колмуани. Смисъл Бербатов стоя на място на Колмуани. И много добре. Сега новата цел е да вземем халф за 8 милиона. Предлагайте в коментарите някой хаус за 8 милиона. Така, нека продадем играчите, които не ми трябват. Като този вратар. Така, Ай, продай се.
400 ще взема от него. И това са май. Ай, този бек да продам. Найс. През това време да отида да взема още малко джемове, да мога да отворим още един пакет. Трябва да мога вече да отворя. Да, последен пакет. 8 пакет. Така. 200 000. Робинсон. Добре. Горе-долу става. Това ще се става за сега. Ще пусна един матч. Да видим какво ще направим. Така. Не съм играл много време, сигурно 2-3 месеца съм играл в футбол, така че съм 100% ме е паднала формата. Аз играх няколко мача преди да запиша този епизод, да почна да го снимам и доста по-странно се чувствам. Ето го състава на опонента, Белингам, Мален и още много високо рейтнати играчи. Спрямо моя, просто нямам шанс. Гледам много играла. Така, нека започваме. Белингам. Много добра игра на левия ни бек. Но Белингам, добре смяна посоката. Белингам не успя да изкара на някой тази топка и наш играч изчисти. Сега. Пауър удар, много далеч. Много страни от вратата. Така, задръж топката, браво. Някакви проблеми с интернета. Стоичков трябва да върне отзад. Добре. Фофана. Как мина тази топка през Фофана? Не сей. Добре. Така, в центъра. Стоичков, добра игра на Стоичков. Малко да успокоим играта като лагва. Добре. Бербатов, айде бе, Берба. Добра игра на Маркиньос. Фекир. Бербатов. Добър пас беше, но не мина. Фернандес. Възможно с какъв пропуск. Много близко. Но целта беше дясното ни крило. Добре, край на първото по време. 0-0. Нека да видим какво ще стане през второто. След малко ще направя няколко смени. Най-вероятно ще заменя Фекир с Роналдиньо и дясното крило с една бронска, която много добре върши работа. Не знам как става това номер, но върши работа. Сега, Бербатов не успя. Исках да пълна пауършота на Бербатов. Трябваше да стрелям нормално. Маркиньос, тук е късмет за опонента, но съдята е отчети фал. Сега. Добре, стига човек.
Стига му дай топката, бе. Добре, накланяй. Центъра. Ето центъра. Добре, успях да го спра тук. Добър пас. Пусня. Той не може да бега. Стига, че как така? Ще я бутни, бе. Как така ще я бутни последния момент, бе? Но няма прав с мен. Берба. Няма подкрепа Бербатов. Няма. Тя топката беше до 10. Не. Стига човек. Фана в центъра. Добре, тук забавих малко. Маркиньо земята. Добре. Фана сваля. Добре, това е края на матча. 0-0. Нямаше много положения, по-скоро играта беше в центъра на полето. Много малко възможности, даже да ни кажа, че нямаше изобщо. И така. Това ще бъде от първи епизод от много време насам. Този епизод беше общо взето за да видим какво се е случило през играта, да коментираме, да си направя лига и да отворим няколко пакета. Това ще бъде от мен и до следващия епизод. И ако иска някой да играе с мене, нека напише в коментарите.